да пазим, да я пазим, да бъде без петно, неопетнена, без петно. И в този момент, когато ти шляпаш Божията праведност, Божията праведност, жена скална, и цапица, ти цапаш Божията праведност, Бог се вписва много гуза. Защото цапица руски праведност, цапица руски святост, цапица руски чистота. И това петно не може да бъде залечено. Няма шанс. Заради него Петното не може да се маха с цял живот. Веднага почне на уж дълга скилушкава, Иконостизът всяко вече за петно. Да. Греха е петно. Той остава там. Той не може да го залечи. Дъме лала, отдала сома ела, дъма адо ми скарма кози. И той няма как да говори. В църквата няма как да говори за чистота и святост. Когато тя Библията говори за чистота и святост, за семейство и за църква, която, нали, да, и за семейство. Здраво семейство, здрава църква и за чистота и святост. Това е Новия Завет. Това е Библията. И когато той се опитва да говори примерно Словото,